Илон Мъск сравнява изкуствения интелект с божество. Дали и Библията говори за това? I don't know, except to say that by the time these lawsuits are decided, we'll have digital God. So, ask digital God at that point. These lawsuits won't be decided before on a time frame that is relevant. Според милиардера, докато законите го настигнат, изкуственият интелект вече ще е достоен за поклонение. Мъск дори говори за новия ни бог, в кавички, правейки символичен паралел между Мемфис в Тенеси, където се разработва изкуственият интелект Грок, и древния Мемфис в Египет, място свързано с поклонение на езически божества. I see. Memphis, the capital of ancient Egypt. Right. Yeah, you're bringing what? Perhaps that's where our new God will come from. Yeah, no kidding. No kidding. Yeah, I wish that was funny. Колко време ще отнеме това? Може би не много. В епизод от подкаста на Джо Роган от 2025 година Илон каза следното. I think we're trending to having something that's smarter than any human, smarter than the smartest human by maybe next year or something. I mean, a couple of years. Yeah, there's a level beyond that which is, say, like smarter than all humans combined, which frankly is around 2029 or 2030, probably. Right on time. Самият Мъск признава, че не знае какво ще стане, когато изкуственият интелект ни надмине интелектуално. Now, what happens when something vastly smarter than the smartest person comes along in silicon form? It's called the singularity. It's a singularity like a black hole. Because you don't know what happens after that. It's hard to predict. Има ли паралел между тези събития и Библията? Писанието говори за тъй наречения образ на звяра, нещо създадено от хората, което получава привидна форма на живот. В книгата Откровение апостол Йоан пише: позволи му се да даде дишане на зверовия образ, така щото зверовия образ да продума. Също и да направи да бъдат избити уния, които не се покланят на зверовия образ. След като образът получава имитация на живот и способност да говори, хората са принудени да му се поклонят, а отказващите биват преследвани. Много християни виждат сходство между това пророчество и възхода на изкуствения интелект. Макар да не можем да бъдем напълно сигурни, факт е, че самият Илон Мъск използва език, сравняващ този тип технология с божество, а и все повече хора й отдават върховен авторитет, де-факто превръщайки я в идол. Божието слово е истина и свидетелства, че живеем в последни времена на изпълняващи се пророчества. Едно е сигурно, писанието ни напомня, че има само един истински Бог, несътворен, вечен и свят, и че спасението не идва чрез технологии или човешки постижения, а чрез вяра и покаяние в името на Исус Христос. Възложи надеждата си на Него и ще бъдеш спокоен за днес, за утре и за своята вечност.